Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в Хаос Флипър. Както виждате, най-накрая са добавили нещата за Свети Валентин, обаче вече е твърде късно. Всъщност, апдейта са го пуснали точно на Свети Валентин, обаче аз заснех клипът предварително, за да мога да го пусна по-рано и поради тази причина продуктите не бяха добавени. Нищо де, все някога ще ги използвам отново. Други неща, които са добавили, са горни шкафчета за кухнята. Поздравления, най-накрая! Има и още, добавили са нови мивки за банята и нови бюра за офисите. За жалост все още не са добавили DLC-то за градините, иначе задния двор ще го превърна в едно уникално местенце. Погледнете само колко е голям и колко много неща мога да наредя тук. Със сигурност ще си добавя и басейнче. Ох, до тогава има много време, а сега да си избера къща. Какво мислите за ето тази тук? 235 000 долара и няма други снимки. Така че можем да очакваме всичко. Или сгуби, или спечели, купувам! Чакайте. Тази къща да не е от филма ужасите! What? Абе и музиката е някаква много странна. Ей, джудже! Вратата се отваря сама! Oh my god, не! Не! Защо ми го причинявате? Мале, ако има джъмскерове, не знам. А, не, това не мога да го повярвам. А, защо стара такова, бе? Ей, джудже мръсно, чакай. Няма да те продавам. Ти си толкова яко, ама не ми дава да те местя. Добре, мога ли да те почистя? Ох, боже. Кой би си купил подобна къща за бога? Това е пълен ужас. Лад, погледнете какво има там. Абе, това да не е било за Хелуин, аз чак сега да го виждам. Не знам, има и такъв вариант. Уоу! Дори има аларма. Работят ли лампите? А, работят. Прекрасно. Оле-ле, как работят? Не, никак прекрасно. Това трябваше да бъде премахнато задължително. Какво е това тук? What? Това беше най-лошата ми покупка ever. Кълна се. Това как се плези? Пич, не ми е забавно. Моля ти се, разкарай се от стената. Оу, не. Има и мазе. Този заек има нож в главата си. А, не. Махи се от тук. Не, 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 не искам надолу. Не искам надолу. Ох, той има и горен етаж. А не знам какво има. Баня. Ох, кървава баня. Не. Не, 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 не. Това изобщо не ми харесва. Ами добре, хора, в днешният епизод ще оправя целият първи етаж, а именно ето тази там стая, тази тук огромната и банята. А пък следващият път ще се качим на вторият ужасяващ етаж и ще слезем долу. Също така искам да ви кажа, че ще сменя абсолютно всичко по стаите, защото не искам да оставям помен от тези ужасяващи мигове. Да започваме! Наистина доста голяма стая, но ето че най-накрая я оправих. Смятам да взема ето този огромен диван и да го поставя ето тук. След което поставям тази маса пред диванчето. Естествено няма как да не добавя и закачалка до входната врата. Тъй като няма как да поставя телевизора тук, ще се наложи да купя ето това шкафче. Всъщност, ако е в бяло, ще бъде по-добре, тъй като и стената е бяла тук. Все още не ми позволява да боядисвам някои части. Надявам се скоро това да бъде оправено обаче. След което да си взема телевизор и да го поставя ето така. Сега е време да изпълним тази стая с малко детайли.
Отнеми 30 минути, за да направя първата стая. Оле-ле, мале, изглежда малко зловеща с това премигане. Тъй като стаята е голяма, в центъра има малка празнина, но когато се загледате в обзавеждането, това не ви прави впечатление. Така, тук съм добавил часовник, имаме закачалка с огледало. След това добавих ето това малко бюро, върху което сложих две цветя и една картина. За жалост нямаше голям шкаф, който да бъде в кремав цвят и затова се наложи да закупя това. След което добавих една ваза, килимче, две барбарончета, една картина, две лампи отзад, климатик. Смених лампите на тавана, добавих унички, смених камината. Тук добавих рафт за книги, съответно наредих две книжки и документи. И това е всичко от тази стая, няма какво повече да сложа. То не се предлага толкова видове предмети, че да направя малко по-разнообразно и интересно. Но пък така стана доста стилна и на мен наистина ми харесва. Единствено не ми харесва факта, че всичко пресвятка. Но какво да се прави? Добре, преминаваме към банята. Нашата баня е напълно готова и изглежда наистина впечатляващо. Както виждате, този път имаме вана, тук имаме туалетна, малко килимче, малко по-различна мивка, кърпа до мивката и огледало, което дори разполага с лампичка. Тук се сетих, че съм забравил шторички и сега ще ги купя. Дойде време да оправим и последната стая, която реално трябва да представлява офис, като гледам. Така, време е да купим бюрото. Мале, какъв голям шкаф само купих. Този е специално за офиси. И от тази страна ще добавя ето този. А пък сега е време за детайли. Готови сме с нашето офисче. Както виждате, този път реших да го направя малко по-различно, като не добавя монитори, компютъри, такива глупости. А го направих един класически офис с една тетрадка на бюрото, лампа, която можем още малко, ето така, да извъртим. Тук добавих книга и кутия. Купих готино столче, добавих две картини, едно кошче, тук наредих разни неща, добавих вентилатор и с това завършихме офиса. А когато се изгася фенерчето и тази лампа свети право в книгата, изглежда наистина много зловещо. Надявам се клипът да ви е харесал, ако е така и искате още House Flipper, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!